Искам да ви кажа, че вие сте страхотни и тук се е събрала най-готината компания. Искам да ви чуя още веднъж. Как сте? По-силно! След малко цяла България ще види как тук на брега на Камен бряг са се събрали най-готините, най-красивите, най-големите купунджии на България! Остават още няколко минути до началото на ефира на Българска национална телевизия. Пред вас е тази група. Аплодисменти за БТР! Малко сте слаби. Още! По-силно! Ей там накрая да ви чуем! И сме в ефир и трябва да покажем на цяла България как ние тук на Камен бряг не спим и чакаме изгрева на първото юлско утро! Аплодисменти за БТР, аплодисменти за Цанко Цанев! Тази сутрин искат да посрещнат заедно изгрева на първото юлско утро. Добро утро на зрителите на Българска национална телевизия. Искам да ви кажа, че тук на Камен бряг са се събрали най-страхотните купунджии. Десетки хиляди хора са тук. Тук са и обичайно заподозрените. Аплодисменти за БТР! Сега се завръщаме, много улици със себе извървяхме, колко небе и любви. Пак да се намерим, пак да се прегърнем за винаги. Катерим сме живяли, и светло вързян, и на всеки съвик се раша, и очаква до днес правота си. Не ми стига, не си тук, и аз още мой горе, стига ми, че не
Добро утро от нас, Камен бряг, не може да си представите каква чудесна гледка сте. Тази година наистина сте немногобройния ви безчет, така че трябва да ви чуваме така силно, както, да знам, поне добавно. Добро дошли на всички! Ще направим нашата най-нова песен, която се казва "Защо?" Силно аплодисменти за нашия приятел Антони Георгиев, а как, ако ще бъде аплодирате.